Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли отново в нашия канал. Днеска мислим да направим малък апгрейд на голфчето, който имаме. Това са динамични мигачи за огледалата, страничните, затъмнени. Идват с тази пластмаска, която позволява да се свалят оригиналните или старите. И също едно лингвче, което не знам за къде е точно, но ще разберем. Така, това го имаме тук. Сега, от другата страна имаме ето това. Това е копчето за огледалата на Golf 5. Само че това копче, освен че има дясно, ляво изключено подгриви, има и прибиране на огледалата. Това е от Golf 5 R32. И освен него имаме още и самите огледала, които аз си позволих малко да разпечатам, които естествено не са чисто нови. Това са втора ръка огледала за Golf 5 R32, които днес ще се опитаме да монтираме на нашия Golf. Както виждате, тук има също лампичка, която би трябвало да свети, когато се отключи колата или когато се отвори вратата. Трябва първо да махнем този капак, за да може да стигнем до този мигач, за да може да го сменим. Аз така като гледам, тия не са оригинални, но единият мигач е счупен на тези огледала и затова направо поръчах нови, направо да ги сменим, и за да знаем, че всичко е окей, когато почнем да монтираме. Сега да видим как аджеба това нещо се слиза. Окей. Огледалото си падна много лесно самичко. Тук се държи на две кабелчета, плюс и минус, това са за подгрива. Не съм сигурен дали това е оригиналното огледало. Моите са синкави, може би ще си сложи пак тях. Така, нека да видим сега. Какво имаме тук още? Да сваляме, за да може да стигнем до мигача. Нищо. Така, ето и за къде е лингвчето. Пластинката. Сега тук виждате, имаме боксичка, която не е хубаво така да вадите, но аз така ги вада по принцип. Но пак казвам, не е хубаво. Та бокса, защо така стегнато стои, бе? Така. Малко остава тук. Така, сега. Това не е стария мигач, който със сигурност не е динамичен, като го гледам вътре. И затова слагаме един от новите. От този грешния. Не трябва другия, който е... Но всъщност... Да, този. Този е новия мигач. Ето в боксите му е същата мисля. Да. Боксите стана. Сега... Satisfying момент. Така. Сега не знам дали мога да се види на камерата. Ето това тук. По-светличкото, което е. Това е самия мигач. И той нали динамичен, фактически гонещи там, не знам как точно ми казват. Фактически бяга от един до другия край. И когато свети, би трябвало тези, когато светят да не се вижда лампа вътре, а да е като едно поле, което се пълни. Това ще го разберем на малко по-късен етап. Сега искам тази пластмаска малко да измия, тъй като не искам тук да барам заради моторчетата и тия оплътнения. Не искам тук да мия и да правя своеволия. Нищо не ми пречи тук да го измия това. Така че сега се връщам. Така, вече сме тук. Изглежда една идея по-чисто, най-перфектно. Anyway, никой няма да го види вътре. Така, сега трябва да го монтираме по обратния път, в който го свалихме. За целта трябва да завием първо болчето, което развихме последно. А именно ето това тук. Ще да е доста по-лесно, ако не бях закачвал буксата по принципа, но няма нищо. Аз се замислях, че няма да е лошо да сложите нещо отдолу, нещо метичко, ако смените всички мигачите, дори да не ги сменете,
защото така е много възможно да ви се наведе мигача и няма да сте доволни. В принципе ще стане доста по-бързо, ако си бях извадил инструментите, ама в момента просто сменяме огледалата. В момента просто сменяме мигачите. И може би някой иска да разбере точно как става само това с мигачите, защото това може по принцип на колата да се го направи. Не е задължително да сваляте цялото огледало, за да се смените мигачите. Просто трябва да го разглобите на колата, монтирано. И ако евентуално купите същия сет с този ключ и това, да имате на представа колко време ще ви отнеме горе-долу и за кой ви ръчи. За това го правя на всеки един инструмент, с който да се свършва работата на момента. А за после ще ги изкарам инструмент, когато почна да ги сменя огледалата, но това ще е вече тънка при колата. Така, готови са. Мигача е готов. Сега остана това да си го върнем на место. Тук отдолу на тези трябва да влезне и отзад закопчава на тези щитки. И то е готово. И следващата стъпка вече е капака и огледалото. Но ние няма да ги правим тях в момента, тъй като моята кола е сива, както казах. И ще сложим сивите капаци от моята кола. Така, сега ще направя другия набързо и с вас ще се видим, когато започна демонтажа на моите огледала и монтажа на тези. След което трябва да обучим компютъра да ги командва и да се надяваме, че всичко ще е наред в края на видеото. Окей, ще се видим след малко. И след като сме приготвили огледалата, идва ред на следващата стъпка да свалим старите и да качим новите. За целта ще ви трябва един набор от ключове. Такъв примерно. Ако тези не са достатъчни, ще вземем още, които трябват. И колкото знам, трябва да започнем с тази част тук. Това нещо трябва да изкараме. Тук. Ето го моето старото копче. Ето го. Имам дясно, изключено, в смисъл негативно, нулево. И ляво, и подгрев на огледалата. Другата екстра нямам, която е прибирането на огледалата. Затова сега ще трябва да сменим. Само да видим тя как се сваля. Би трябвало да нагоре да излиза. Тук има нещо. Да, може би е така. Сега ще видим. Така. Тук виждам, че има някакви. И тук отдолу също щипчици има едни. Всеки вече тръгна, но никъде не отиде. Назад излиза. Опитчите най-нагоре. Окей, това е старото копче, то няма да не е нужно вече. Ще вземем другото, ще сложим после. Така, сега да продължаваме по план. Тук отзад имаме деболчета торекс. И сега ще сложим. Само да видим кой е размер торекс. Мисля, че трябва да са 25, ако не се лъжа. Сега ще видим. Взимаме най-малката вдолика. Съдължението. Слагаме всичко. Направо е. Не. По-голямо. Това ще е 30, може би? Да. Значи тук са 30. Окей. И така става.
Първото нещо, къде трябва да го сменим, защото това също... Това са лъжта тук е модула, който командва лампичките и огледалата, кога да пуска подгрев, кога да ги мести, кога да ги прибира. Ето този модул е целият модул за това огледало. Де факто в този комплект от R32 ще имаш друго такова нещо. Имам го. Ясно. Имам го, ама пак сега как Това искаше направо там, като ги купих направо, искаше да ми ги монтира. Опа. Така, това вече няма да ни е нужно. Така, сега ще направим ето го копчето. Ето го моето старо копче. Разликата е? Това. Та екстра е разликата. Виж това подгрева къде мога, виж на моето къде мога. Ето ги огледалата, смигачите. Динамични мигачи. Много хубаво ще са според мен. И ето ги и самите модули. Фактически той каза, този пич, ето трябва да е шофьорския, защото той има повече пинчета. Виж го как има повече пинове. Ето тук долу. Виж? Да. А сравнение с моя трябва да има доста по-малко от този. Опа! Да, ето тук има по-малко. Тук има по-малко. И тук също има по-малко. Не знам дали се вижда хубаво на камерата, но се забелязва в принцип. Се види. Малко да ги монтираме. Така. Викаш, хората ще гледат огледалата, не пинчетата, нали те? Еми да. Огледалата ще се виждат. Оп. Чай да отклем малко по-така. Това направо може да си го монтираме вече. Свършихме тук работата. Много колко букуци има тук. По принцип искам да сменям и тия. Имам ги купени. Втора ръка ги взех. В хубаво състояние са. Защото ми стържи прозорец, когато го свалям и го дигам. Ако искате да ви направим видео и за това нещо, коментарите, коментирайте. Тогава се сваля тази ламарина. Тук самата дръжката и тази ламарина пада цялата навънка, за да може да се стигне до това нещо, защото това фанато са щипки отдолу за ламарината, тук отвътре. Да се сваля тя първо. Ако искате да видите как става и то, имам 4 за 4 врати, съм взел. Взехме тази джиджавка да мога да свалим самото огледало. С нея става много
Най-добре да обърна смисълната на там и да паркирам това. Да. Няма да е никакъв проблем. Ама хубаво се получава с новите огледала. Да. Еми, като че събирай като хората, колко. Трупате ги тук, после Моля, Red Bull кой пие? Red Bull кой пие? Аз не пия Red Bull. Тегли! Аз съм ги трупала. Тегли! Several bad puns later. Здравейте на всички! Колата ми е малко мръсна. Да. Днес късното видео ще е за смяната на гумите на колата. Както виждате, гумите имат някакъв драйвер, поне задните, да. Но тя трябва да е новата. Знаем, тази се е нацепила много. А предните, те са под всякаква критика. Те нямат вече дори и драйвер, защото колата не е много бърза. И също така са се и нацепили. И да, и като цяло ще ги сменяме. Ето и тази. Да лоши, да лоши. Като цяло мислям да ги сменяме с тези, които имаме тук. Това са Toyo. Toyo Proxys TR1. Същия размер като другите са, 235 на 35 на 19.
И сега, в момента, ще търсим гараж, тъй като днес е събота, и ще търсим отворен гараж, където може да видим да ги сменим. След смяната на гумите се очаква това скоро време да се сменят и апаратите. Заедно с дисковете ще се слагат по-големи спирачки. Така че, да, не знам в едно видео ще ги направя или ще ги разделя, ще видим това колко време ще стане, най-вероятно в едно видео. Но като цяло, да, ще го има и това като апдейт, като апгрейд на колата. Така че, стойте и гледайте. Би трябвало да е интересно. Приготвил съм някаква много голяма изненада за тези спирачки и ще видите каква е тя. Така, в момента сме се ориентирали към гаражчето. Изчакахме си часа, 1:30, трябва да сме там. И в момента сме се ориентирали и пътуваме натам. Не сме в моя град, на около 200 км сме от него. Дойдохме да купуваме една кола и реших в града, в който е колата, да смина и там и гумите. И намерих едно гаражчика, което правят само гуми. Много трудно намерих къде да ги смина. Дадаха ми час за 1:30 и сега пътуваме натам. Ако мога, ще направя някакви снимки от гаражчето вътре.